Глава 21. Арадският цар, хананецът, който живееше към юг, като чу, че Израил иди през пътя, а Дарим воюва против Израиля и е хвана от тях пленници. И Израил направи обри Господу, като казва: «Ако наистина предадеш тия люди в ръката ми, то съвсем ще разюра градовете им». И Господ послуша гласа на Израиля и му предаде хананците, и те ги погубиха и разориха градовете им. И мястото се нарече Хорма, т.е. проклятие или погибел. А когато отпътуваха от планината Ор по пътя към Червеното море, за да обиколят Едомската земя, людите излязоха от търпение в душата си поради пътя. И людите говориха против Бога и против Моисея, казвайки: «Защо ни изведохте из Египет да изберем в пустинята? Защото няма ни хляб, ни вода и душата ни се отвръщава от тия, то е никакъв хляб». Затова Господ изпрати между людите горителни змии, които хапеха людите. Те измряха много люди от Израиля. Тогава людите дойдоха при Моисея и казаха: «Съгрешихме, закъдето говорихме против Господа и против тебе. Помоли се Господу да махне змиите от нас». И Моисей се помоли за людите. И Господ рече на Моисея: «Направи си една горителна змия и тория на висока върлина, и всеки охапан, като погледна на нея, ще остане жив». И тъй Моисей направи медна змия и тури на най-високата върлина, и когато змия охапеше някого, той като погледнеше на медната змия, оставаше жив. Тогава израелтяните отпътуваха и разположиха стан в Овод. И като отпътуваха от Овод, разположиха стан в Е-Аварим, в пустинята, която е към Моав, към изгрева на слънцето. Оттам отпътуваха и разположиха стан в долината Зарет. Оттам отпътуваха и разположиха стан оттатък реката Арнон, която е в пустинята, изтича от пределите на морейците, защото Арнон е моавска граница между моавците и морейците. Затова е казано в книгата на Господните войни: «Ваев в Суфа и потоците на Арнона и течението на потоците, което се простира до селището Ар и допира границата на Моав». А оттам дойдоха при Вир, кладенецът. Той е кладенецът, за който Господ рече на Моисея: «Събери людите и ще им дам вода». Тогава Израил изпя тая песен: «Бликай, о кладенче, пийте за него, кладенец изкупаха първенците, благородниците от людите изкупаха, чрез заповед на законодателя жезлите си». А от пустинята отидоха в Матана. И от Матана в Наалиил, и от Наалиил в Вамота, а от Вамота в долината, която е в Моавското поле, при върха на Фазга, която гледа към Есимон. Есимон – пустинята. Тогава Израил изпрати посланниците при аморейския цар Сион да кажат: «Остави ми да замина през земята ти, няма да свръщаме ни по нивите ни по лузята. Не щем да пием вода от кладенците. През царевия друм ще вървим, докато приминем твоите предели». А Сион не пусна Израиля да мине през пределите му, но Сион събра всичките си люди, излезе да се опълчи срещу Израиля в пустинята и дойде в Ясата, воюва против Израиля. Но Израил го порази с остротата на кожа и завладя земята му от Арнон до Явок, до Амонците, защото границата на Амонците беше крепка. Израил завладя всичките тия градове. И Израил се засели с всичките градове на аморейците, в Есевон и във всичките му села. Понеже Есевон бе град на аморейския цар Сион, който беше воювал с предишния моавски цар и беше отнел от ръката му всичката му земя до Арнон. Затова ония, които говорят с притчи, казват: «Дойдете в Есевон, да се съгради и да се закрепи град Сконов, защото огън излиза от Есевон, пламък из града Синов, пояте Армоавски и първенците на високите места на Арнон, горкоти Моаве, погинати хамосови люди, даде синовете си на Бог и дъщерите си на плен.
При сион Аморейския цар ние ги застреляхме, Есевон погина до Девон и запустихме ги до Нофа, която се простира до Медева. Така Израил се засели в земята на аморейците. После Моисей изпрати човеци да се гледат язир и като превзеха селата ми, спъдиха аморейците, които бяха в тях. Тогава се върнаха и отидоха по пътя към Васан, а васански цар Ог излезе против тях, той и всичките му люди. Не бой, Федрай, но Господ рече на Моисея, не бой се от него, защото аз ще предам в ръцете ви него всичките му люди и земята му. Ще му направиш така, както направи на аморейския цар Сион, който живееше в Есевон. И тъй поразиха него, синовете му и всичките му люди, докъде не му остана ни един оцелял и завладяха земята му. Глава 22. Подир това израелтяните отпътуваха и разположиха стан на Моавските полета от татъка Йордан, на изток, срещу Ерихон. А Валан, Сепфоровия син, видя всичко, що стори Израиля на морейците. И Моав се оплаши много от людите, защото бяха многочислени. И Моав се обоспокояваше поради израелтяните. И Моав рече на мадиамските старейшини. Сега това множество ще поеде всичко около нас, както говедо пояжда полската трева. И Валак, Сепфофоровия син, който в това време беше цар на Моавците, изпрати посланици в Валама, веровия син в Фатур, който е при реката Ефрат, в земята на уния, които бяха людите му, за да го повикат, като му кажат: «Ето, народ излезе из Египет, ето покриват лицето на земята и са разположени срещу мене». Ела сега, проче, и моля ти се, прокълни ми тия люди, защото са по-силни от мене. Не ли бих могъл да преодолея, да ги поразим и да мога да ги изпъдя и земята. Понеже знаят, че оня, когато ти благославяш, е благословен, а когато проклинеш, е проклет. И тъй, муавските старейшини и мадианските старейшини отидоха с възнаграждение в ръце за връчуването. И като дойдоха при Валаама, казаха му Валаковите думи, а той им рече: «Пренощувайте тука и ще ви дам отговор според каквото ми каже Господ». И така муавските първенци останаха у Валаама. И Бог дойде при Валаама и рече: «Какви са тия човеци от тебе?» И Валаам рече на Бога: «Валак Сепфоровия син, цар на муавците, ги е пратил до мене да кажат: ето людите, които излязоха из Египет, покриват лицето на земята. Дойди сега, прокълни ми ги негли. Бих могъл да се бия с тях и да ги изпъдя». А Бог рече на Валаама: «Да не отидеш с тях, нито да прокълнеш людите, защото са благословени». И тъй Валаам, като стана сутринта, каза на Валаковите първенци: «Идете в земята си, защото Господ отказва да ме пусне да дойда с вас». Тогава муавските първенци станаха, да дойдоха при Валака и рекоха: «Валаам отказва да дойде с нас». А Валак пак изпрати първенци по-много и по-почтени от уния. И тъй като дойдоха при Валаама, му казаха: «Така казва Валак, Сепфоровия син, моля ти се, нищо да не те спре да не дойдеш до мене, и защото ще те въздигна до голяма почет и ще сторя все, що би ми рекал, прочие, дойди, моля, прокълни ми тия людям». А Валаам отговори на Валаковите слуги, казвайки: «Ако би ми дал Валак и къщата си пълна със сребро и злато, аз не мога да престъпя думата на Господа, моя Бог, да направя по-малко или повече. Затова моля, пренощувайте и вие тук, за да се науча какво ще ми каже Господ». И Бог дойде при Валаама през нощта, та му рече: «Щом са дошли човеците да те повикат, стани и с тях, но само онова, което ти река, него да направиш». Затова Валаам стана на сутринта, оседла ослицата си и отиде с муавските първенци. Но Божият гняв пламна за гдето отиде. И ангелът Господен застана до пътя пред Валаама, за да му се възпротиви, а той яздеше на ослицата си и двамата му слуги бяха с него. И понеже ослицата видя, че ангел Господен стоеше на пътя си, гол нож в ръка, ослицата се отби от пътя и отиваше към полето, а Валаам удари ослицата, за да я оправи в пътя.
Тогава ангелът Господен застана на един низък път между лозята, дето имаше преграда от сам и преграда от там край пътя. И понеже от лицата видя ангела Господен, облегна се към зида и притисна Валаамовата нога до зида. И той я удари пак. После ангел Господен отиде още по-напред и се стана на едно тясно място, където нямаше къде да се отбие ни надясно, ни наляво. И понеже ослицата видя ангела Господен, тя падна под Валаама, а Валаам се разлюти и удари ослицата с тоягата си. Тогава Господ отвори устата на ослицата и тя рече на Валаама: «Що съм ти сторила да ме биеш вече три пъти?» А Валаам рече на ослицата: «Защото се подигра с мене, ах да имах нож в ръката си, сега бих те заклал». И ослицата рече на Валаама: «Не съм ли аз твоята ослица, на която си яздил през целия си живот до днес? Имала ли съм навик друг пък да ти правя така?» А той рече: «Не». Тогава Господ отвори очите на Валаама и той видя ангела Господен, стоящ на пътя с гол нож в ръката си. И приклони глава и падна на лицето си. И ангелът Господен му каза: «Ти защо би ослицата си вече три пъти? Ето аз излязох да ти си се противя, защото пътят ти не е прав пред мене. И ослицата ме видя и се отби от мене. Ето, три пъти, ако да не би се отбил от мене до сега, да съм ти убил, а не да съм оставил жива». Тогава Валаам рече на ангела Господен: «Се греших, защото не знаех, че ти стоиш на пътя против мен. И сега, ако това не ти е угодно, аз ще се върна». Ангелът Господен рече на Валаама: «Иди с човеците, но само словото, което ти кажа, не го да говориш». И тъй Валаам отиде с Валааковите първенци. А като чу Валаак, че иде Валаам, излезе да го посрещне до един муавски град, разположен там, където Арнон е границата, в най-далечната част на границата. Тогава Валаак рече на Валаама: «Не пратих ли до тебе усърдно да те повикат? Защо не дойде при мене? Не мога ли да те въздигна до почвет?» А Валаам рече на Валаака: «Ето, дойдох при тебе, но имам ли сега власт да говоря нещо? Каквото дома тури Бог в устата ми, не ще говоря». И Валаам отиде с Валаака и дойдох в Кирато Зуто. И Валаак жертвува говеда и овци и изпрати от тях и на Валаама и на първенците, които бяха с него. А на сутринта Валаак взе Валаама и го заведе на високите валанови места, откъдето той видя людите до крайната им част. Глава 23. Тогава Валаама каза на Валаака: «Издигни ми тук 7 жертвеника и приготви ми тук 7 юница и 7 овена». И Валаако: «Стори, както рече Валаам». И Валаак и Валаама принесоха по юнец и овен на всеки жертвеник. После Валаам рече на Валаака: «Застани близо при всеизгарянето си и аз ще отида. Може би да дойде Господ да ме посрещне, а каквото ме яви, ще ти кажа». И отиде на гола височина. И Бог срещна Валаама, а Валаама му рече: «Приготвих 7 жертвеника и принесох по юнец и овен на всеки жертвеник». И Господ тури думи в устата на Валаама и рече: «Върни се при Валаака и според тая дума говори». Върна си прочи при него и ето, той стоеше при всеизгарянето си, той и всичките муавски първенци. Тогава почна беседата си, казвайки: «Валаак ме доведе от Арам, муавския цар от източните планини, и каза ми: „Дойди, прокълни ми Якова“, и дойди хвърли презрение върху Израиля. Как да прокълна, когато Бог не проклина? Или как да хвърля прозрение върху когато Господ не хвърля? Защото от връх Канарите го виждам и от хълмовете го гледам. Ето люди, които ще се заселят отделно и няма да се считат между народите. Кой може да пребори пясъка Яковов или да изчисли четвъртата част от Израиля? Да не умра, като умират праведните, и сетнените ми да бъдат, както техните». Тогава Валаака рече на Валаама: «Що ми направи ти? Взех ти, за да прокълнеш неприятелите ми, а ето ти напълно си ги благословил». А той в отговор каза: «Не трябва ли да внимавам, да говоря онова, което Господ тури в устата ми?»
Тогава Валак му рече: Дойди, моля, с мене на друго място, откъдето ще ги видиш. Само крайната им част ще видиш, а всичките тях няма да видиш. И прокълни ми ги оттам. И тъй доведе го на полето Зофим, на върха на Фаска, издигна 7 жертвеника и принесе по юнец и овен на всеки жертвеник. Тогава Валам рече на Валака: Застани тука при всеизгарянето си, аз ще срещна Господа там. И Господ срещна Валама, тури думи в устата му и рече: Върни се при Валака и според тая дума говори. Той проче дойде при него и ето. Той стоеше при всеизгарянето си и муавските първенци с него. И Валак му рече: Що говори Господ? Тогава той почна причата си, казвайки: Стани, Валаче, да слушай, дай ми ухоти, сине Сепфоров. Бог не е човек да лъже, нито човешки син да се разкае. Той каза и няма ли да извърши. Той говори и няма ли да го тури в действие. Ето, аз получих заповед да благославям, и той като благослови, аз не мога да го отменя. Не гледа беззаконие в Якова, нито вижда извратеност в Израиля. Господ Бог него с него е, и царско възклисание има между тях. Бог ги изведе с Египет, има сила като дивол, наистина няма чародейство против Якова и няма върчуване против Израиля. На времето си ще се говори за Якова и за Израиля, що е извършил Бог. Ето, людите ще възстанат като лъвица и ще се дигнат като лъв. Няма да легнат, докато не изядат лъва и не изпият кръвта на убитите. Тогава Валака рече на Валаама: Никак да не ги проклинаш и никак да не ги благославяш. А Валаам в отговор каза на Валака: Не говорих ли ти, казвайки, всичко, що ми каже Господ, това ще сторя? След това Валаам пак рече на Валаама: Дойди, моля, ще те заведа още на друго място. Не е ли бъде угодно Богу да ми ги прокълнеш оттам? И Валак заведе Валаама на бръха на Фегор, който огледа към Есиемон. Тогава Валаам рече на Валака: Изтигни ми тук 7 жертвеника и приготви ми тук 7 юница и 7 овена. И Валак направи както рече Валаам и принесе по юнец и овен на всеки жертвеник. Глава 24. И Валам, като видя, че беше угодно на Господа да благослави Израиля, не отиде както друг път да търси гадание, но обърна лицето си към пустинята. И като подигна очи, Валам видя Израиля заселен според племената си, и Божият дух слезе на него. И почна причата си, казвайки: Валам, син Веоров, каза, и човекът, който има отворени очи, каза, каза оня, който чу Божиите думи, който видя видението от Сесилния, който пада в изтъпление, но очите му бяха отворени. Колко са красиви твоите шатри, Якове, твоите скинии, Израилю, като долини са разпрострени, като градини по речни брегове, като алоини дървета, които Господ насадил, като кедри покрай водите. Ще се излива вода из ведрата му и потомството му ще се простри в много води. Царът му ще бъде по-висок от Агага и царството му ще се възвеличи. Бог го изведе из Египет, има сила както дивол, ще поеди неприятелите нему народи. Ще струши костите им и ще ги удари със стрелите си. Легнал е и лежи като лъв и като лъвица. Кой ще го възбуди? Благословен, който те благославя, и проклет, който те проклина. Тогава гневът на Валака плавна против Валаама и изплеска с ръце, и Валак рече на Валаама: Аз те повиках да прокляниш неприятелите ми, а ето ти три пъти все ги благославяш. Сега, прочи, бягай на мястото си, рекох си да те въздигна да го доголяма почет, но ето Господ ти въздържа от почет. А Валаам рече на Валака: Не говорих ли аз и на твоите посланици, които ми прати, като казах: Ако би ми дал Валака и къщата си пълна със сребро и злато, не мога да пристъпя Господното повеление и да направя добро или зло от себе си, но това, което Господ проговори, него ще кажа.
И сега ето аз си отивам при своите люди. Ела да ти кажа какво ще направят тия люди на твоите люди в последните дни. И като почна притчата си, рече: Валаам, син Веролов, каза, и човекът с отворени очи каза, каза оня, който чу думите Божии, който има знание за Всевишния, който видя видението от Всесилния, който падна в изтъпление, но очите му бяха отворени, виждам го, но не сега, гледам го, но не отблизо, ще излезе звезда от Якова и ще се въздигне скиптер от Израиля, ще поразни муавските първенци и ще погуби всичките ситови, т.е. бунтовнически потомци. Едом ще бъде притежаван, още Сир ще бъде притежаван от неприятелите си, а Израил ще действува мощно. Един произляза от Якова ще завладее и ще погуби останалите от града. А като видя Амалика, продължи притчата си и каза: Амалик е пръв между народите, но най-сетне съвсем ще се изтреби. А като видя кенейците, продължи притчата си и каза: Яко е твоето жилище и положил си гнездото си на канарата, но кенейците ще се разюрят, докъде те заплени Асур. Още продължи притчата си и каза: Уви, кой ще остане жив, когато Бог извърши това? Но кораби ще дойдат от край морията на Китим и ще смирят Асура и ще смирят Евера, но и дошлите съвсем ще се изтребят. Тогава като стана Валаам, тръгна и се върна на мястото си, също и Валак отиде по пътя си. Глава 25. А докато Израил оставаше в Ситим, людите почнаха да блудствуват с муавките, защото те канеха людите на жертвите на боговете си, и людите ядяха и се кланиха на боговете. Израил се превърза за Валаама, за Ваал Фегора, и Господния гняв пламна против Израиля. Тогава Господ рече на Моисея: Хвани всичките първенци на людите и обеси ги за Господа пред слънцето, за да се отвърне от Израиля Господния яростен княв. И Моисей рече на Израилевите съди: Убийте всеки подчинените си човеци, като се превързаха за Ваал Фегора. И ето, един от израелтяните дойде и доведе на братята си една мадиянка пред очите на Моисей и пред цялото общество израелтяни, когато те плачаха пред хода на шатъра за срещане. А Финеес, син на Елеазара, син на свещеника Аарона, като видя стана и средя обществото, взе копие в ръката си и влезе под израелтянина в спалнята да проводи и двамата, израелтянина и жената в корейма й. Така язвата престана от израелтяните. А умрелите от язвата бяха 24 000 души. Тогава Господ говори на Моисея, казвайки: Финеес, син на Елеазара, син на свещеника Аарона, отвърна Йерусалим от израелтяните, понеже показа ревност сред тях, подобна на моята, така щото аз не изтребих израелтяните в ревността си. Затова кажете му: Ето аз му давам моя завет на мир. Ще бъде нему и на потомството му подир него заветът на вечно свещенство, защото беше ревностен за своя Бог и направи умилостивение за израелтяните. А името на убитият израелтянин, който беше убит с мадиямката, беше Змирий, син на Селу, първенец на един бащин дом от симеонците. Името на убитата мадиянка беше Хазвия, дъщеря на Сура, началник на людите от един бащин дом в Мадиян. След това Господ говори на Моисея, казвайки: Измъчвайте мадиянците и поразете ги, защото те ви измъчваха с коварствата, с които ви примамиха чрез Фегора и чрез сестра си Хазвия, дъщеря на един мадиянски първенец, която беше убита в деня на язвата, наложена поради Фегора. Глава 26. А подир язвата Господ говори на Моисея и Елеазара, син на свещеника Аарона, казвайки: Пребройте цялото общество израелтяни от 20 години нагоре според бащините им домове всичките в Израиля, които могат да излизат на бой. Затова Моисей и свещеникът Елеазар говориха на людите на Моавските полета при Йордан срещу Ерихон, казвайки:
Прибройте людите от 20 години и нагоре, според както Господ заповяда на Моисея и на израелтяните, които излязоха из египетската земя. Рувим, първородният на Израиля. Рувимците бяха от Еноха, семейството на енуховците, от Фалу, семейството на фалуевците, от Есрон, семейството на есероновците, от Хармия, семейството на хармиевците. Тия са семействата на рувимците, а преброените от тях бяха 43 730 души. Синовете на Фалу бяха Елияв и синовете на Илиява, Намуил, Датан и Авирон. Това са уния Датан и Авирон, избраните от обществото, които се подигнаха против Моисея, против Аарона, между дружината на Корея, когато се подигнаха против Господа. И земята разтвори устата си, так ни погълна заедно с Корея, при стреблението на дружината му, когато огън пояде 250 човеци и те станаха за знамение. А синовете на Корея не умряха. Симеонците по семействата си бяха от Намуила, семейството на намуиловците, от Ямина, семейството на яминовците, от Яхина, семейството на яхиновците, от Зара, семейството на заровците, от Саула, семейството на сауловците. Тия са семействата на симеоновците, 22 200 души. Гадците по семействата си бяха от Сафона, семейството на сафоновците, от Агия, семейството на агневците, от Суния, семейството на суниевците, от Азения, семейството на азениевците, от Ирия, семейството на ириевците, от Арода, от Арилия, семейството на арилиевците. Тия са семействата на гадците, преброените от тях бяха с 40 500 души. Юновите синове бяха Ир и Унан, но Ир и Унан умряха в Ханаанската земя. А юдейците по семействата си бяха от Села, семейството на Селаевците, от Фареса, семейството на Фаресовците, от Зара, семейството на Заровците. И Фаресовите потомци бяха от Есрона, семейството на есроновците, от Амула, семейството на амуловците. Тия са юдовите семейства и преброените от тях бяха 76 500 души. И сахарците по семействата си бяха от Тола, семействата на толовците, от Фуа, семейството на фуавците, от Ясува, семейството на ясувовците, от Симрона, семейството на симроновците. Тия са и Сахаровите семейства и преброените от тях бяха 64 300 души. Заволунците по семействата си бяха от Середа, семейството на Середовците, от Елона, семейството на Елоновците, от Ялейла, семейството на Ялейловците. Тия са семействата на заволунците и преброените от тях бяха 60 500 души. Йосифовите синове по семействата си бяха Манасия и Ефрем. Манасийците бяха от Махира, семейството на махировците, и Махир роди Галаада, а от Галаада семейството на галаадовците. Ето галаадовите потомци. От Ахиезера семейството на ахиезеровците, от Хелега семейството на хелековците, от Асриила семейството на асриловците, от Сихема семейството на сихемовците, от Семита семейството на семидовците и от Ефера семейството на еферовците. А Салпаат, еферовия син, нямаше синове, но дъщери, а имената на Салпаадовите дъщери бяха Мала, Нуа, Егла, Мелха и Терса. Тия са Манасиевите семейства и преброените от тях бяха 52 700 души. А ето ефремците по семействата им. От Сутала семейството на суталовците, от Вехера семейството на вехеровците, от Тахана семейството на тахановците. Ето и суталовите потомци, от Ерана семейството на ерановците. Тия са семействата на ефремците и преброените от тях бяха 32 500 души.
Тие са Йосифовите потомци по семействата си. Виньяминците по семействата си бяха от Вела – семейството на Веловците, от Асвила – семейството на Асвиловците, от Ахирама – семейството на Ахирамовците, от Софама – семейството на Софамовците, от Уфама – семейството на Уфамовците. А Веловите синове бяха Арет и Нееман, от Ареда – семейството на Аредовците, от Неемана – семейството на Неемановците. Тие са виньяминците по семействата си и преброените от тях бяха 45 600 души. Ето данците по семействата им. От Суама, семейството на Суамовците, тие са дановите семейства по семействата си. Преброените от всичките семейства на Суамовците бяха 64 400 души. А сирците по семействата си бяха от Емна – семейството на Емновците, от Есун – семейството на Есуевците, от Верия – семейството на Вериевците. От Вериевите потомци бяха от Хевера – семейството на Хеверовците, от Малхиила – семейството на Малхииловците, а името на сировата дъщеря беше Сара. Тие са семействата на сирците и преборените от тях бяха 53 400 души. Нефталинците по семействата си бяха от Ясиила – семейството на Ясииловците, от Гуния – семейството на Гуниевците, от Есера – семейството на Есеровците, от Силима – семейството на Силимовците. Тие са нефталимовите семейства по семействата си и преброените от тях бяха 45 400 души. Числото на преброените от израелтяните беше 601 730 души. Тогава Господ говори на Моисея, казвайки: на тях нека се раздели земята за наследство според числото на имената им. На по-многобройните дай по-голямо наследство, а на по-малобройните дай по-малко наследство. На всяко племе да се даде наследството му според числото на преброените от него. При все това, обаче, земята ще се раздели с жреби и те ще наследят според имената на бащините си племена. Жреби да се раздели наследството и между мнозината и малцината. А ето и числото на преброените от левийците по семействата им. От Герсона – семейството на Герсоновците, от Каата – семейството на Каатовците, от Мерария – семейството на Мерариевците. Ето левиевите семейства. Семейството на левиевците, семейството на хевроновците, семейството на маалиевците, семейството на мусиевците, семейството на кореевците, а Каат роди Амрама. Името на Амрамовата жена беше Йохавет, левиева дъщеря, която се роди на Левия в Египет. И тя роди на Амрама, Аарона и Моисея и сестра им Мариям. А на Аарона се родиха Надав, Авиуд, Елеазар и Итамар. Но Надав и Авиуд умряха, когато принесоха чужд огън пред Господа. А преброените от левийците мъже бяха 23 000, всичките мъжки от един месец и нагоре. Те не бяха преброени между израелтяните, понеже на тях не се даде наследство между израелтяните. Тия са преброените чрез Моисея и свещеника Елеазар, които преброиха израелтяните на Моавските полета при Йордан срещу Ерихон. Но между тях не се намираше човек от ония, които бяха преброени от Моисея и свещеника Аарон, когато те преброиха израелтяните в Синайската пустиня, защото за тях Господ бе казал: непременно ще измрат в пустинята, от тях не остана ни един, освен Халев, Ефониевия син и Исус Набиевия син. Глава 27. Тогава дойдоха дъщерите на Салпаада, Еферовия син, а Ефер син на Галада, син на Махира, син на Манасия, от семействата на Манасия, Йосифовия син. А ето имената на дъщерите му: Мала, Нуа, Игла, Мелха и Терса. Те застанаха пред Моисея, пред свещеника Елеазара и пред първенците и цялото общество при входа на шатъра за срещане и рекоха:
Баща ни умря в пустинята, а той не беше от дружината на уния, които се събраха против Господа в Кореевата дружина, но умря поради своя си грях и нямаше синове. Защо да изчезне името на баща ни отред семейството му по причина, че не е имал син? Дай ни нас наследство между братята на баща ни. И Моисей представи делото им пред Господа. Тогава Господ говори на Моисея, казвайки: Право говорят Салпадовите дъщери, непременно да им дадеш да притежават наследство между братята на баща си и да направиш да мини върху тях наследството на баща им. И говори на израелтяните, казвайки: Ако умре някой без да има син, тогава да прехвърлите наследството му върху дъщеря му. И ако няма дъщеря, тогава да даде наследството му на братята му. И ако няма братя, тогава да даде наследството му на бащините му братя. Но ако баща му няма братя, тогава да даде наследството му на най-близкия му сродник от семейството му. И той да го притежава. Това да бъде съдебен закон за израелтяните, според както Господ заповяда на Моисея. След това Господ рече на Моисея: Възкачи се на тая планина, Аварим, и прегледай земята, която съм дал на израелтяните. И като я прегледаш, ще се прибереш и ти при людите си, както се прибра брат ти Аарон. Защото в пустинята Цин, когато обществото се противеше, вие не се покорихте на повелението му, да ме осветите при водата пред тях. Това е водата на Мерива при Кадеса в пустинята Цин. А Моисей говори на Господа, казвайки: Господи, Бог на духовете на всяка твар, нека постави над обществото човек, който да излезе пред тях и който да влиза пред тях, който да ги извежда и който да ги въвежда, за да не бъде Господното общество като овци, които нямат пастир. И Господ каза на Моисея: Вземи при себе си Исуса Навиевия син, човек, когото е духът, и положи на него ръката си. И като го представиш пред свещеника Елиазара и пред цялото общество, дай му поръчка пред тях. И възложи на него част от твоята почетна власт, за да го слуша цялото общество израелтяни. И той да стои пред свещеника Елиазара, който ще се допитва до Господа за него според съда на Урима. И по неговата дума да влизат той, всичките израелтяни с него и цялото общество. И Моисей стори според както му заповяда Господ. Взе Исуса и представи го пред свещеника Елиазара и пред цялото общество. И като положи ръцете си на него, даде му поръчка според както Господ заповяда чрез Моисея. Глава 28. Господ говори още на Моисея, казвайки: Заповядай на израелтяните, като им кажеш: Внимавайте да ми принасяте на определеното им време моите приноси, хляба ми за благоухание чрез огън жертва на мене. И кажи им: Ето приноса чрез огън, който ще принасяте Господу. Две едногодишни агнета на ден, без недостатък, за всегдашно всеизгаряне. Едното агне да принесеш зара, на другото агне да принесеш вечер. А за хлебен принос една десета от ефа чисто брашно, смесено с четвърт им първоток дървено масло. Това е всегдашно всеизгарено, определено на Синайската планина, за благоухана жертва чрез огън Господу. И възлиянието му да бъде четвърт ин за едното агне, светилището да възливаш силно питие за възлияние Господу, а другото агне да принасяш при вечер, както утрения хлебен принос и както възлиянието му, така да го принасяш за благоуханна жертва чрез огън Господу. А в съботен ден да принасяш две едногодишни агнета без недостатък и две десети от ефа чисто брашно, смесено с дървено масло за хлебен принос с възлиянието му. Това е всеизгарянето за всяка събота, освен всегдашното всеизгаряне с възлиянието му. В новолунията си да принасяте за всеизгаряне Господи два юнеца, един овен, седем едногодишни агнета без недостатък. И за всеки юнец 30 от ефа чисто брашно, смесено с дървено масло за хлебен принос. И за един овен 20 от ефа чисто брашно, смесено с дървено масло за хлебен принос. И за всяко агне по една десета от ефа чисто брашно, смесено с дървено масло за хлебен принос. Това е всеизгаряне за благоуханна жертва чрез огън Господу. И възлиянието им да бъде вино половин ин за юнеца, една трета от ин за овена и четвърт ин за агнето. Това е всеизгарянето за всеки месец през месеците на годината. И освен всегдашното всеизгаряне да се принася Господу един козел в принос за грях с възлиянието му.
На 14-тия ден от първия месец е Господната Пасха, а на 15-тия ден от този месец е празник, 7 дена да се яде безквасен хляб. На първия ден да има свето събрание и да не работите никаква слугинска работа, а да принесете жертва чрез огън за всеизгаряне на Господа 2 юнеца, 1 овен и 7 едногодишни агнета, които да бъдат без недостатък. А хлебният принос да бъде от чисто прашно смесено с дървно масло. 30 от ефа да принесете за юнеца, 2 десети за овена и по 1 десета от ефа да принесеш за всяко от 7-те агнета. И един козел в принос за грях, за да се извърши умилостивение за вас. Тие да принесете в прибавка на утреното всеизгаряне, което е всегдашно всеизгаряне. Така да принасяте храната всеки ден през 7-те дена за богохулна жертва чрез огън Господу. Това да се принася в възлиянието му в прибавка на всегдашното всеизгаряне. А на 7-я ден да имате свето събрание и да не работите никаква слугинска работа. Също и в деня на първите плодове, когато принесете нов хлебен принос Господу през празника ви на седмиците, да имате свето събрание и да не работите никаква слугинска работа. И за благоухание Господу да принесете всеизгаряне 2 юнеца, 1 овен и 7 едногодишни агнета. А хлебният им принос да бъде от чисто брашно смесено с дървено масло, 3 десети от ефа за всеки юнец, 2 десети за един овен и по 1 десета за всяко от 7-те агнета. И един козел, за да се извърши умилостивение за вас. Тие да принесете без недостатък да бъдат с възлиянието им в прибавка на всегдашното всеизгаряне с хлебния му принос. Глава 29. В седмия месец на първия ден от месеца да имате свето събрание и да не работите никаква слугинска работа. Той да ви бъде ден на тремно възклицание. Клицание. Да принесете във всеизгаряне за благоухание Господу един юнец, един овен, 7 едногодишни агнета без недостатък. А хлебният им принос да бъде чисто брашно, смесено с дървено масло, 30 от ефа за юнеца, 2 десети за овена и по 1 десета за всяко от 7-те агнета. Един козел в принос за грях, за да се извърши умилостивение за вас. Прибавка на новолуното всеизгаряне, хлебния му принос и всегдашното всеизгаряне, хлебния му принос, възлиянията им, според определеното за тях за благоухална жертва чрез огън Господу. И на 10-я ден от този 7-ми месец да имате свето събрание и да смирите душите си и да не работите никаква работа, а да принесете във всеизгаряне Господу за благоухание един юнец, един овен, 7 едногодишни агнета, които да бъдат без недостатък, а хлебният им принос да бъде чисто брашно смесено с дървено масло, 30 от ефа за юнеца, 2 десети за един овен и по 1 десета за всяко от 7-те агнета. Един козел в принос за грях, прибавка на присуфа, при приноса в умилостивение за грях и всегдашното всеизгаряне и хлебния му принос възлиянията им. И на 15-я ден от 7-я месец да имате свето събрание да не работите никаква слугинска работа, а да пазите празник Господу 7 дена. Да принесете във всеизгаряне за благоуханна жертва чрез огън Господ 13 юница, 2 овена, 14 едногодишни агнета, които да бъдат без недостатък. А хлебният им принос да бъде чисто брашно, смесено с дървено масло, 3 десети от ефа за всеки от 13-те юница, 2 десети за всеки от 2-та овена и по 1 десета за всяко 14-те агнета. И един козел в принос за грях, в прибавка на всегдашното си изгаряне и хлебния му принос с възлиянието му. На втория ден да принесете 12 юница, 2 овена, 14 едногодишни агнета без недостатък. Хлебният им принос, възлиянията им за юнците, за овните и за агнетата според числото им, както е определено. И един козел в принос за грях в прибавка на сегдашното всеизгаряне, хлебния му принос, възлиянията им. На третия ден е 11 юнеца, 2 овена, 14 едногодишни агнета без недостатък. Хлебният им принос, възлиянията им за юнците и за овните и за агнетата според числото им, както е определено. Един козел в приноса за грях, прибравка на всегдашното си изгаряне и хлебния му принос възлиянието му. На четвъртия ден 10 юница, 2 овена, 14 едногодишни агнета без недостатък. Хлебният им принос възлиянието им за юнците, за овните и за агнетата според числото им, както определено. Един козел в принос за грях, прибавка на всегдашното си изгаряне и хлебния му принос възлиянията му.
На петия ден 9 юнеца два овена 14 едногодишни агнета без недостатък. Хлебният им принос възлиянията им за юнците, за овните и за агнетата според числото им, както е определено. Един козел в принос за грях прибавка на всегдашното си изгаряне, хлебният му принос възлиянията му. На шестия ден 8 юнеца два овена 14 едногодишни агнета без недостатък. Хлебният им принос възлиянията им за юнците, за овните и за агнетата според числото им, както е определено. Един козел в принос за грях прибавка на всегдашното си изгаряне, хлебният му принос възлиянието му. На седмия ден 7 юнеца 2 овена 14 едногодишни агнета без недостатък. Хлебният им принос възлиянията им за юнците, за овните и за агнетата според числото им, както е определено за тях. Един козел в принос за грях прибавка на всегдашното си изгаряне, хлебният му принос възлиянията му. На осмия ден да имате тържествено събрание и да не работите никаква слугинска работа. И да принесете във всеизгаряне за благоханна жертва чрез огън Господу един юнец, един овен, 7 едногодишни агнета без недостатък, хлебния им принос възлиянията им за юнеца, за овена и за агнетата според числото им, както е определено. Един козел в принос за грях прибавка на всегдашното всеизгаряне и хлебния му принос възлиянията му. И да принесете Господу на празниците си в прибавка на обреците си и доброволните си приноси, за всеизгаранията си, за хлебните си приноси, за възлиянията си и за примирителните си приноси. И Моисей каза тия неща на израелтяните напълно, както Господ заповяда на Моисея.